Здравейте, аз съм Жоро Исаев от строителния ремонт и Жоро Исаев. Това е един малък апартамент в Дружба 1, който е на горе-долу финален етап преди боядисване. Отдолу в описанието ще има линкове към предишните видеа, които са за самия ремонт в началото, какво се бута, какво се прави, нали, всичките тия работи. Това цялото помещение беше разделено на три. Тук в дъното зад вратата беше мокро помещение. Тук имаше през цяло стена, която отделяше, нали, антрето. Тук с банята. Тук имаше малко антре, което се влизаше в бившата кухня. Нали. Сега се обособи за банята. Тук ще е де-факто като мокро помещение. Пералня и сушилня. Нали. Самата баня така на пръв поглед не е много голяма, но определено е функционална. Тук се затвори с гипсокартон цялост, направи се ниша. Тази ниша ще има едно стъклено рафче по средата. Водомерите нарочно се поставиха с крановете на тази позиция. Нали, долу ще е долния шкаф, вградената тоалетна, вграден душ. Тук горния шкаф, идеята на клиента е да се монтира ПВЦ ревизия, която е 30 на 40 и шкафа горния да бъде изрязан по нея. Те, нали, са бели, ревизиите са бели и вътре равчетата, когато трябва да се проверяват водомерите, да маха се едното равче и се отваря ревизията. Това ще е всъщност историята. Тук това на гипсокартон, 5 луни, защото е дълъг. Така пожелаха клиентите да са в една редица. Друго за банята какво? Тук сме с един линеен сифон. До сега не бяхме правили такова нещо. Той е 120 см и може човек да си го скъсява, като тук в случая трябваше да го скъсиме с около 5 см. Ляга точно отстрани. На стените плочките го застъпват и по принцип първоначално човек си мисли, че е доста трудно за изпълнение, но де-факто е много удобно и функционално. Тук таваните, т.е. в целия апартамент таваните са от гипсокартон. Щените са изшлайфани, не са обезпрашавани, аглите не са шлайфани, защото изчаках колегата с плочките да свърши, както и тук тази част долната също не е шпаклована, даже втора ръка, може би е до тук някъде, защото бяхме особил един кът с стойки и найлон, де-факто тук да си реже плочките, да пробива, нали, всичко да прави, да не се цапа много по стените и таваните, но все пак има какво да се дообезпраши след това, защото прахта финната, който се занимава с това нещо, знае за какво става въпрос, няма оправия. Беха облепени прозорците, сега се облепат наново, защото трябваше на него светлина тук. Таваните са без вата, изцяло е променена инсталацията, абсолютно всичко ново табло, всички кабели до всяка една точка, разклонителни кутии, от разклонителни кутии до ключове, контакти, осветление навсякъде, всичко е променено. Луните тук са на 4 кръга в хола. Друго какво? Тук е било тераса. Освоена е терасата преди аз да дойда, предишния ремонт, който е правен. Тук тази врата за сега на този етап не са решили клиентите какво ще сложат. Най-вероятно някаква хармоника. Тук беше вратата, нали, всъщност за самата кухня. Тук трегера всичко падна, някакво е било иновативно строителство за началото на 80-те години. Панелен е блока, в същото време има и доста тухла. Тази стена също е тухлена. Тук имаше коминът се премахна. В предишните видеа може да прегледате, ще видите. Много работа падна тук. Външните стени са с гипсокартон и вата. Челата все още има да се минат 2 или 3 ръце някъде да се дошпакловат. Тук са тръбите за парното, които минаваха.
Долу се направи замазка, под замазката се сложи фибран тройка, за да може, защото долу е външна тераса, да може по някакъв начин да се изолираме. Насякъде всичко е със саморазливна замазка след това направено. Подовете ще са с винил, единственото, което остава, тази врата да бъде демонтирана, но до една седмица би трябвало да е боядисан апартамента, след това да се монтира вратата, т.е. да се монтира винила и след това да се сложи вратата. Друго какво? Стените са с ПВЦ мрежа, бяха на бетон, нали? И само стената, която е към банята, беше натухла. Стените са с ПВЦ мрежа MP75, след това MP75 Superlight една ръка, след това с фюгенфюрер заглаждане, две ръце финно, шлайфане, шлайфа се и се шпаклова на този фенер, то се личи по изцапане, но няма начин. 16 000 лумена, 200 вата е, доволен съм много, доста добра светлина дава. Аглите си ги шлайфам с този на Лоутил, френската, което е много удобно, с пръта просто се премества за секунди и се придвижва, няма бавене, няма чакане. След като се обезпраши с този грунт ще бъде минато всичко, бял е, на Бенджамин Мур принципно трябва да е, ако не се лъжа. Латексите са на Spirit, луксозния вариант на, ако не се лъжа, на Леко. За първ път ще работя с него, но доста колеги ми го похвалиха, особено белият цвят бил уникален. Ще се види колко уникален и какво е. И ще остане да се накичат осветителните тела. В случая сме навсякъде слонички. Тук всичко е според проекта за кухнята направено. Контакти на гърба на надплота, извод за аспиратор, за осветление, за хладилни, перални, там всичко, т.е. пералната е вътре, хладилник, миялна, всичките тези истории. Това е за сега от мене. Следващия етап ще бъде вече, когато е боядисан апартамент. Чао, чао!